Дикар Консулт. 33 години доверен партньор в търговията с професионална и хоби техника. С над 65 специалисти, магазини в Плевен, Габрово, Севлиево и Троян и силно онлайн присъствие, ние сме до клиентите в цяла България. Преди 18 години открихме един от най-големите и модерни търговски центрове в региона, разположен на над 1 декар площ. Тук ще откриете утвърдени световни марки за горска, градинска и селскостопанска техника, електроинструменти и ръчни инструменти. Днес, само на крачка от него, отворихме нов търговски и логистичен център с площ над 3 декара. В него представяме нови марки и решения, с които клиентите намират богато разнообразие от техника за всяка потребност. Просторните зали, модерната подредба и големите наличности осигуряват удобство, бързо обслужване и професионална консултация. Така, двата ни търговски центъра се допълват взаимно и заедно предлагат на клиентите пълната гама от световни марки и решения. За нас продажбата е само началото. В нашия сервис обучени специалисти осигуряват обслужване и ремонт на всяка предлагана машина, така че клиентите ни да имат сигурност и спокойствие при всяка покупка. С богатата продуктова гама, надежден сервис и опитен екип, ние сме до клиентите във всяка стъпка. Дикар Консулт. 33 години растем заедно с вас.